Здрасти, момчета, пускаме клапа, штрак, аудиосигнал и Жорка, ще отваряш? Отварям. Здравейте на всички. Това е вече 17-ти епизод, може би, на DevCast с видеоформат. Домакини сме Георги Иванов, CEO и основател на NovoHire и Боби Симандов, General Manager на Vaya. България. На гости днес са ни много интересни хора. Райчо Райчев и Виктор Данчев от Endurosat, които, може би малко хора знаят, но произвеждат сателити и се намират в София. И днес темата ще бъде, ще си говорим за Space индустрията като цяло. И както те имат доста интересни неща, които правят като проекти, ще ги засегнем и тях със сигурност. Първо, добре дошли. Благодаря за поканата и добре заварили. Благодаря. Искате ли да кажете първо някакво думи за вас, за тези, които не знаят, защото честно казвам, аз като си говоря с различни хора в средата и много от хората са, такава компания. Тя българска ли е? Глупост, как ще е българска? Тук има нещо, нали? Не може да е българска. Някой ги е финансирал отзад. Някои думи, как въобще, какво стана, как започнахте? При колко време стартира? Аз съм Райчо, създател на Endurosat. Компанията е основана преди точно 5 години, 2015 година. Преди това създадох в България програма за образование, партньорство с Софийски университет и с Технически университет в София. Програмата е напълно независима от самите университети, но тези двата университета ни подкрепиха на времето, когато започнахме. И идеята ни беше да създадем условия за реална космическа индустрия в България, и защото вярваме, че космоса е бъдещето на човечеството и бяхме убедени, и това си не се промени във времето. 2010 година, когато създавахме образователната програма, решихме, че това е доста смела крачка, но тя пък се получи добре. Стотици хора минаха през програмата за първите 4-5 години. В България дойдоха по наша покана над 100 водещи експерти от целия свят на космоса, включително директори от НАСА, Станфорд, Японска космическа програма, Европейска космическа агенция и така нататък. Буквално нямаше топ място от света, от което да не е дошъл истински добър експерт в областта, за която ще говори, свързана с космоса. И ние решихме, това, ако се е получило, най-вероятно имаме шанс да създадем и смислен бизнес, свързан с космоса. Още тогава имахме идеята, че сателитната индустрия е все още доста традиционна и много сложна, и като логистика, и като необходимост да се инвестират стотици милиони само като стартова стъпка. И ние решихме, че искаме да променим това статукво и че искаме че има с какво да сме полезни на този пазар. Тогава, 2015 година, всъщност започва, горе-долу тогава се беше зародила самата концепция за наносателит. Това е идеята да се миниатюризира значително технологията на електрониката в самия сателит, защото самата космическа индустрия претърпя една огромна революция последните 10 години, буквално от около 2006, 7, 8, 2010 вече се засили. Последните 10 години от 2010 до 2020 драматична е разликата и подобрението на космическата индустрия. Като допреди това тази индустрия беше изцяло в домейна на големи държави, големи предприятия, огромни компании, които инвестират милиарди на годишна база. Свръхсложни, свръхкомплексни и свръхскъпи проекти, които се влачат по 10-15 години. И огромна част от по-възрастното поколение, макар и добри инженери, които казват, това си знаем, това ще си правим до края на докато свят светува, нищо друго не е измислено. И така нататък, така по-песимистично беше нещата. Появи се една идея, миниатюризацията в електрониката е валидна във всяка друга сфера на икономиката. Защо да не се миниатюризира електрониката на борда на космически кораби? И всички казаха, да, обаче колкото е по-миниатюрна технология, тя е толкова по-уязвима на радиация, на тежките условия в космоса, няма смисъл. Докато няколко проекта в щатите все пак казаха, добре, дайте все пак да пробваме какво ще стане, като изстреляме електроника, която е off the shelf, така наречена, т.е. електроника, която се използва по-скоро в автомобилостроене или в авиация, не в космически индустрии.
и доказаха, че такъв тип технология може да работи добре. И така се зароди идеята за наносателити. Но дори в наносателитния пазар, към онова време, в което ние разбрахме за индустрията, то беше в съвсем зародиш и по някакъв интересен начин повечето компании, дори в наноиндустрията, започнаха създаването на собствените технологии по традиционните стъпки на девелопмент на един космически проект. И ние това, като го видяхме, казахме, добре, ако имаш миниатуризация на електрониката, ако можеш да използваш много по-смислено софтуерната интеграция върху този хардуер и да направиш сателита много по-лесен за използване и драматично по-достъпен и драматично по-умен като машина, и единствената причина да не го направиш в момента веднага е, че трябва да следваш традиционна космическа индустрия като стъпки. За нас това беше wake-up момент, в който казахме, добре, дайте да пробваме да направим компания. И така се зароди Endurosat. Събрахме се в едно таванско помещение, нехме на времето, бяхме при човека. Всичките бяхме в... беше, дай си спомням, зима, защото беше февруари тогава. И в таванското помещение решихме, че искаме да станем лидер в света на космическите и сателитните технологии. И така почна програмата. И всъщност в процеса на създаване на компанията се запознахме с Виктор, като Виктор беше в началото участник в космически предизвикателства, в обучителната програма. След това се превърна в нейн директор, би казах, макар че не обичаме да изпълнят думите директор при нас, но нейн координатор, изцяло координира в момента усилията в образователната програма. И след това се джойна като интершип в Endurosat, което към днешна дата еволюира чак до позиция мишън менеджер на всичките ни сателитни мисии. Реално разликата в размера на нормалния сателит и вашия сателит каква е? Еми тя е драматична. Ако нормален сателит е дори в малкия, така наречения малък сателит като терминология в космоса означава сателит между 100 и 150 кг и около 1 кубичен метър обем. Нашите сателити, най-малкият първият, с който изстреляхме, беше и най-малкият като клас, беше 10 на 10 см и 1,3 кг. В смисъл, тук говорим за 100 до 150 пъти разлика в обема и в самата технология. Като се писават възможностите на такъв сателит, който е в толкова малък размер? Какво може да прави един такъв сателит? Ами, тези сателити имат изключително голямо КПД и полезно действие. Основната причина е, че когато изстрелваш толкова малък сателит, може да изстрелваш много от тях и те заедно като под формата на съзвездие да компенсират това, че един голям сателит като единична бройка, ако ги сравняваш един към един, имат, разбира се, големия сателит много преимущества, има повече възможност да генерира мощност на борда си, има по-голяма възможност да носи по-обемни полезни товари като камери и електроники, но от друга страна имаш и доста трейд-офс. Ако загубиш каквото и да стане като голям генерален проблем на борда на по-голям сателит, мишън фейлиър и губиш едни 100 милиона в процеса, примерно, горда от такива са мащабите. Докато ако говорим за CubeSat, може да изстреляш няколко такива, те летат на много по-ниска орбита. Тоест, дори ако, не дай си Боже, имаш мишън фейлиър, този сателит, навлизайки обратно в атмосферата, изгаря част от секундата и не оставя космически буклук, което е много важно, първо. Второ, такива сателити може да летат като под формата ли на рояк или на съзвездие и това им дава възможност да имаш многократна резервираност на сервиса, който искаш да предложиш. И трето, може да компенсираш по-малката оптика, например, или по-немощ, която имаш, по-малка мощност, която имаш на борда на един сателит с общия брой сателити, които летат. А с какъв пауър се захранва цялото това нещо? Припомня някакви батерии или с слънчева енергия? Съжалявам за въпроса, просто ще е интересно да разкажете. Колко му е консумацията, какво може да прави и така нататък? Само да използвам паузата за този въпрос, да ви кажа, здравейте момчета, съжалявам, че закъснях, но имах кол. Тъй, че аз съм Росен, приятно ми е да ви видя. Привет. Просто това е изпуснали, че техните сателити са 10 на 10 см. Най-малкият размер. В смисъл, ние вече правим доста по-големи системи и ние еволюираме доста бързо като технология също, но като цяло класа наносателит започва от 10 на 10 см.
като обеми и продължава до доста по-големи и значителни системи, които могат да са дори до 40-50 кг. Така че там имаме много какво да гоним и да развиваме като технология. Но на обратно на твоя въпрос, сателитът се захранва от соларни панели и батерии, разбира се, които съхраняват енергията. Тези системи са направени специално за космически използвания, т.е. те могат да работят добре соларните панели в условия на вакуум, в условията на много голяма температурна разлика, за да си представите в същия един момент, в който сте в орбита с вашия сателит, страната на сателита, която е огряна от Слънцето, се нагрява до над 140-150 градуса, ако не греша. За нас, ако стигне такива температури, не е добре. Държим постоянно до около 90-100, да. Но другата може да е минус 20, минус 30. В същия момент другата страна на сателита ти е подложена на минусова температура и това е доста голям стрес над материала. И всъщност това, че е малък космическия кораб, помага много и в термалния контрол на сателита. Ако е по-голям сателита, разликите в температурата се кумулират във времето и става страшно сложно да се създаде номинална температурна функция в рамките на космическия кораб. Имаше едни такива полупроводникови елементи, които можеха да правят ток от разлика в температурата. Да, има, но като цяло доста малко е това, което може да получите в сравнение с соларните панели. Тези, които са космическите, между другото, това, което освен че са много издържливи на радиация и на температура, са и с много по-висока ефективност от тия, които на Земята са свикнали. Обикновено са 2-3 пъти по-ефективни от това, което сте свикнали на Земята да има като панел, просто защото се гони максимална ефективност като площ, колко повече може да продължи. А тези батерии, които са на база на някакъв радиоактивен разпад, приложими ли са при толкова малки сателити? Не. Изобщо в околоземна орбита не са позволени такъв тип неща. Такива батерии се ползват само отвъд Юпитер и Юпитер навън. Изобщо, нали, това не са и батерия, те са радиоизотопни генератори, според мен. RTG се водят на английски, радио. Аз защото гледах наскоро Марсианец и там, нали, той се загряваше, беше извадил един такъв. Ние не сме стигнали за това да се греем на радиоизотопи и дърва не горим, докато сме правили. Малко Чернобил става, нали? Там, но днес стана днеска много топло. Добре, аз предполагам, че това може би е един от първите въпроси, който ви е зададен. Как скочихте в толкова смела индустрия, нали, като малко или много стартъп, нещо, което е доста мащабно, защото обикновено амбициите са, нали, да направиш някакъв сайт, който свързва заразвачи, производителите с заразвачи, продавачите и някакви такива, нали, нека кажем, по-стандартни идеи. Така вие директно да скочите на космическата индустрия с изискване още един и доста смелост и първо поздравление за това нещо. Това е опит, нали, деца вика, като не знаеш какво се вкарваш, то изглежда лесно. Това е много класическо. Ние създавахме цялата програма и образователната програма и след това и компанията с идеята, че наистина вярваме, че технологията, която в момента развиваме, ще е страшно полезна и ще помогне на още повече хора да имат лесен достъп до космоса. И то не е достъп до космоса като консуматори, а достъп до космоса като реални играчи, т.е. те да могат да изстрелят собствен полезен товар, да тестват свои електроники, ако си университет или академия, да можеш да направиш своя ресърч за една стотна от съществуващата в момента цена, без въобще да трябва да се занимаваш с цялата комплексност на една сателитна мисия, която е огромна, тази комплексност на Земята, така наречения Satellite Value Chain е страшно сложен. И започва от интеграцията на сателита, интеграцията на полезния товар на сателита, регистрацията на сателита, неговата подготовка за полет, изстрелването му, началните операции на сателита, за да го събудиш докато е в орбита и след това операцията на сателита, докато е в орбита и след това чак получаваш данните на Земята. И ние това нещо решихме, че можем да го оптимизираме до степен, че ти ни даваш полезния товар, който искаш да летиш. Ние ти даваме достъп до клауд и ти получаваш своите данни и можеш да командваш своя пейлот. И това го правим по толкова по-улеснен начин, че наистина вярваме, че стотици организации от целия свят биха могли да имат голяма добавена стойност и да направят много
много по динамична и много по-ефективна собствените си космически програми. И това е, наша цел. И докато виждаме тази цел, че се случва, ние продължаваме напред. Нали? Естествено, че сме малки, естествено, че има много неща, които те първа учим се от грешките. Естествено, че според мен България е много подходящо място да се развиват дългосрочно проекти. От гледна точка на това, че имаме наистина достъп до истински кадри в някакви определени области и гигантска липса на други кадри. Нали? Си представяте, че добри космически инженери в България е доста абстрактно да можеш да намериш. От друга страна имат страхотно добри хардуерни инженери, софтуерни инженери, механични конструктори и така нататък. Така че смятам, че е хубаво, че в България се опитваме да правим нещо, което е стойностно и дългосрочно, въпреки че непрекъснато слушаме всякакви експерти и хора, които явно са доказали в индустрията, които имат категорично мнение, че общата нещата са пълна безмислица, че е конспирация, че най всичките сме слушали тия нормалните експертни мнения. Аз един много интересен въпрос, понеже ние сме малко в такъв в scientific бизнеса. Какво е отношението на българското научно комьюнити към вас? Тоест, знам, че към БАН има институт за космически изследвания. Имате ли връзка с тях? Смятате ли, че тези хора дават вайл? Смятате ли, че са компетентни? Смятате ли, че са достатъчно, че може да работите с тях? Просто един такъв съвсем честен и откровен отговор. Какво мислите за текущата ситуация? Ами, аз не бих искал да поставям оценки за други компании или институции по проста причина, че наистина, ако трябва да честен, не сме в тяхната кухня, не знаем, не може да оценим странично какво правят и какво не правят. Аз смятам, че пазарът и твоите партньори и клиенти или резултата от твоя ресърч е най-голямото доказателство дали си ценен или не. И искрено се надявам, че тези хора развиват и правят всичко възможно да развиват в България наука, свързана с космоса. Ние винаги сме оставили отворена вратата за институти, всякакъв институти, с които искаме да работим в близко бъдеще и всъщност услугите и технологиите, които разработваме, ще имат огромен позитивен потенциал за тези институти и за тези университети в България, за първи път да имат истински достъп до космоса, за първи път техни студенти да работят по реални космически програми, стига да имат желанието. Вярвам, че има много дори в България институти и университети, които имат интерес да развиват космоса и се надяваме, че това, което правим, ще им е полезно. Тоест, вие отговорихте така малко политически коректно. Въпроса, имате ли контакти с тях? При толкова специфична теза, ходили ли сте с, примерно, знам, че там някаква оранжерия, много се хвалиха едно време, че имаме някаква много адванс за космоса и така нататък. Естествено, говоря го като лаик. Наобщо казано, били ли сте честно казано, в момента нашите партньори и клиенти са по-скоро институти, водещите институти в целия свят и водещи космически програми в целия свят. В България не сме имали прекалено динамична, би казал, комуникация с институтите, но нали, надявам се, че в скоро бъдеще и те ще проявят интерес към нас. Пак казвам, ние сме винаги били от отворени врати към всеки. Ние сме и хора, които обичат да показват, да доказват чрез резултатите на труда си нещата, така че за мен ще готов да има някакъв микрофон, се получава обаче от данно Мисля, че от мен е проблема. Затвори си телефон. Да, аз понеже да. Прехвърлих на... Чувате такива SMS или нещо подобно, което ми дадите. Да. Накратко се надяваме да имаме, често казано, на нас отношение е позитивно и всеки космически проект, който се развива в България, ако има наистина стойност и бихме били полезни за неговото реализиране, сме на среща да помогнем. Но конкретно да имаме директна, динамична развойна дейност тези институти, категорично не. Поне за момент. Да, супер. Благодаря за отговора. Вие сте така доста внимателни в изказа, което е в повече случаи признак за добро възпитание. Нали? Искам да попитам, понеже тук наскоро разбрах, че правите съвместен проект, сега ще изстрелвате следващия сателит с SpaceX,
Falcon 9, доколко да разбрах. Да. Може ли да кажете малко повече как въобще стана тази колаборация и... Абе, то в принцип, ние де-факто в случая се явяваме клиенти на SpaceX, ако трябва да сме честни, ние не колаборираме с самия SpaceX от гледна точка, те да са партньори. Това е следващото ни поколение сателити, всъщност това е нещо, в което вярваме, че ще направи революция, надяваме се, в космоса. Създавахме сателит, който е така начин Software Defined Architecture, който е доста познато в света на други електроники и други системи, но не и в сателитния пазар. Software Defined сателитите, идеята му е за нас поне е много проста като идея, доста сложна за реализация. Можем и да направим сателита, ако в момента в света все още сателитите са Single Mission Driven Mindset, т.е. за всяка мисия правиш отделен сателит, който се кастомизира специално за тази мисия и това прави самата космическа мисия още по-сложна, скъпа и отнема дори в най-добрия случай 2-3 години development time. Ние се опитваме да направим наистина една сателитна платформа, която да е multi-purpose, т.е. един и същи сателит като хардуер да може да обслужва различни видове мисии като IoT мисии, т.е. да лети радиа, които приемат сигнали от милиони сензори на Земята за целите на IoT в отдалечени региони, до камери в различни спектри на светлината, до това да се тестват всяка вид нови технологии, които после се имплементират за мисии, дори човешки полети на Луната. В момента участваме в няколко такива мисии, сме много горди, че наши технологии се използват от водещите програми на планетата, за да те да създават техните изследователски програми. И всъщност наносателита тук се явява като перфектната платформа, защото е най-достъпния начин ти да можеш да изтестваш твоята технология в космоса и да можеш да полетиш твоя полезен товар. И от друга страна, пък нашия конкретен подход е, че ако наистина успеем да направим нашата платформа многофункционална, това ще позволи на различни клиенти да летат едновременно своите полезни товари на борда на един сателит. И така ние създавахме тази концепция за Shared Satellite Rights, нали, това, което е буквално да отидеш в космоса с твоя полезен товар, но на същия сателит има още някакви полезни товари на различни клиенти. Първият ни такъв сателит ще лети в началото на следващата година и с SpaceX и е наистина като технология е абсолютен cutting edge в нашия сегмент, това, което сме направили и като перформанс, което ни е голяма гордост и тестваме 7 различни технологии на борда като полезни товари, така че си е доста такава за нас поне сериозна и трудна задача и общото в офиса всеки ден е пожар. Като типично за такъв Deep Tech проект непрекъснато имаме предизвикателства. И ето тук е, може би, момента, в който мога да отвори малко вратичката, че ние в момента търсим свои съмишленици и нови хора, които да са достатъчно капацитет професионален, които да искат да им се занимава с космос и им се изстрелват космически кораби. На нашата страница и на страница на NovoHire, разбира се, може да видите отворените позиции да, и че чрез вас да... Ако припознаете космоса като нещо, което ви влече и нашата малка компания като добро предизвикателство, нали, да ви каним да кандидатствате при нас и да се присъедините към нашия екип. И да не ви е страх от предизвикателство. Да, това е най-важното, защото просто сектора, в който сме, наистина не прощава грешки, наистина е много-много суров и това е още едно уникално за мен предизвикателство, чисто човешки. Защото в крайна деня всеки един истински добър технолог или професионалист, и особено в инженеринг, ако говорим за инженери, ти искаш да се докажеш наистина като добър сред себеподобни. И когато си в много тежък сектор, а нашия наистина е един от най-тежките като технологичност и като възможности сектор на планетата, според мен е едно истинско огледало да се докажеш наистина ли си толкова добър, колкото... наколкото се самооценяваш като инженер и като технолог. И това е нещо, което според мен е доста мотивира част от нашия екип в процеса на разработка. Колко човека ви е екипа? Близо 50 човека сме в момента. Доста добре. Доста сериозно. Добре, така са... 50 човека, така аз първо искам да бачкам за вас. Какви технологии ще ми трябват? От едната страна, аз лично бих ги разделил. Това е интересен въпрос, който като цяло е важен за аудиторията. Аз като, нали, предприемач винаги разделям нещата на два вектора. Единия личностен, какви неща цена в хората и как фитват в тима. Някои го казват култура и така нататък. Другият технологичен.
като естествено личностния за мен е много по-важен предполагам за повечето хора така, но ако може да направите някакъв разрез на тази тема, защото може би според мен след този подкаст ще имате поне стотина човека, които ще искат да кандидатстват, за вас е хубаво да дадете малко повече информация. Ами, това въпрос е доста комплексен, който задаваш. Ако трябва да съм честен, ние искаме хора, които наистина мечтаят и искат да постигнат нещо в областта на космоса и които са склонни да повярват в нашата визия и нашите цели. Ние търсим хора, които са лоялни, не търсим със сигурност, няма смисъл да кандидатстват хора, които примерно всяка година или две си сменят работата. За нас това наистина не представлява интерес от гледна точка чисто професионално, защото не го казвам с лошо, аз смятам, че хората трябва да се развиват, но конкретният случай за нас, всичко, което споделям между другото, е мое лично мнение, нали? Мнението на нашия екип не е меродавно за цялата индустрия със сигурност. В един deep tech проект, в един проект, който наистина предполага адски много усилия денонощно, много рискове, много провали в девелопмента и много teamwork в това нещо. Ни трябват хора, които наистина са склонни да жертват цялото си внимание и фокус върху една конкретна задача и да я свършват добре и да работят дълго време с тази задача. Защото, как се казва, като работиш... На мен ми звучи като овертайм. Ами да, всъщност това е факт и много често в офиса, наистина без ментат, може да дойдеш в 9-10 вечерта и сигурно половината сграда ще свети, защото хората без никой да ги принуждава, никога не сме принуждавали човек от екипа да работи извънредно и това ми е голяма гордост, но просто хората са съвестни и искат наистина да направят най-доброто от себе си и в крайна сметка имаме няколко месеца да подготвим нашата трит, който всяка линия код, всеки болт и гайка, всяка структура, система на хардвер, на софтуер, абсолютно всичко сме създали in-house. И това е за нас голяма гордост и постижение, защото в света, в нашия сегмент има не повече от 3 или 4 компании на планетата, които имат капацитета в нашия нишов сегмент да създадат цял сателит in-house. И ние сме едни от тези хора. И за това стоят денонощни усилия на хора, които категорично са по-умни от мен самия и техния комитмент и тяхната саможертва и търсим такива себе подобни. И ако трябва да съм честен, в офиса сме изключително непрофесионални от гледна точка на това да правим тимбилдинги, да си пляскаме с ръце и да си обясняваме романтики за да нямаме HR професионален в офиса. Хората сами си, това е готвен, че хората в екипа сами избират и селектират хората, с които следващите им колеги реално. Те правят изпитите на тези хора в офиса. И аз вярвам, че това е добър модел и за момента поне работи. И просто искаме хора, които наистина са надъхани и достатъчно пораснали, че да знаят, че не са най-умните, най-кадърните, най-мега образцовите инженери, които нали, са синьорите на хартия, но не искат. За мен синьор инженер е този, който прави най-масив overachievement и delivery, а не този, който идва с 10 години опит. И в нашата практика, поне в нашата компания, многократно се доказа тази логика и ние търсим себе подобни хора, които обичат да работят ама яката. И които обичат... Точно копачите, тези хора, които искат, които не го чупят да се препоти, ама наистина не го е страх да сгреши, защото многократно ще се греши при тестове и адски разочароващо ти работиш над една система година и половина и се оказва, че нещо е terribly wrong at the end of the straight line. И това се случва и това е много обезкуражаващо, защото ти знаеш колко много усилия си положил и трябва да станеш, да се изтупваш и да продължиш напред. И това при нас е наистина факт. От друга страна е малко и много адски заребяващо усещането, че ти виждаш на практика нещо, което съществува, има го, можеш да го пипнеш, сърцето си да знаеш, че и аз съм участвал в това нещо, наистина. Създал съм, измислил съм материала, създал съм лейаута на платката, написал съм кода, който оживява тази платка от електричество в битова информация. Аз съм интегрирал сателита, аз съм го тествал. И когато видим, когато стоим и гледаме да се изстрелва ракета напоследък и знаем, че има някаква наша технология на борда, някакви изследователски сателит или научно-изследователска мисия. И това ти е истинския gratitude, в смисъл това се казва шуау, нали? Въпреки целият негативизъм, въпреки всички теории, колко сме безполезни и как нямаме никакви шансове, ние продължаваме да си работим с целият водещ свят на космоса и продължаваме да мечтаваме, че в България трябва да има космическа индустрия. Така че някой, ако иска да дойде да ни помогне и му се пачка, ама много яко,
И мисля, че може дълго време да е лоялен към тази идея, защото ще има много трудни моменти и много неща имаме в компания. Гайс, аз имам един въпрос, извинение за прекъсването, защото трябва да бегам след малко, за съжаление. Добре, как гарантирате качеството на софтуерния код? Тъй като ви пишете и софтуерния код и, нали, и хардуера създавате, как гарантирате качество? На какво пишете като език за програмиране? Също ще е много интересно за нашите слушатели и на мен лично. Как гарантирате, колко тестове правите и така нататък, и изобщо the code quality. Това е нещо, което е много интересно. Ако падне сателита, значи не има бък. Значи не е окей, то ще там е работата, а това е скъпо. Ако падне на голата, ти падне контейнера. Нали, ти падне контейнера, голяма работа. Ще го разстартира. Трябва да направят от git една команда git на клона черта сателит, и да се пачва така и директно да си ги кодат хората и си аплодват контейнерите в сателита в космоса, ще избият рибът. Сега това, което казваш, между другото, хич не е далече от някои от нещата, които правим за наши клиенти. Вътрешно екипа имаме две разделения на софтуера. Всичко, което е в сателита, се пише на ANSI C, в смисъл всичко е firmware development реално. Така че за сателите всичко е на C. Освен това имаме цял cloud сегмент и уебсайтове и фронтенд сегмент за нашите клиенти. Там се изискват няколко неща, може да ги разгледате всичките подробно, за да не влизам, нали, твърде много в requirement и в сайта пак на NobleHire или на наша страница. Като цяло, първо правим ревю на код между различните ни инженери и освен това имаме дедикиран QA екип, в който се изисква на няколко нива, от ниво индивидуален модул до ниво цял сателит, от, нали, съвсем базови функционални тестове до ниво този сателит да му симулираме работата за месеци, сякаш работи в космоса. Това нещо цялото го правим. И самото тестване също е страшно автоматизирано и буквално може да проведем, така да се каже, седмици и месеци наред с истинския хардуер, който лети, за да сме сигурни на Земята, че всичко работи както трябва. И въпреки това гаранции няма, нали, пак да отговоря конкретно на това въпрос. Въпреки това, радиация и такива неща, особено човек единствен начин е, нали, ходим, тестваме, минаваме невероятно high-level environmental test, както се казва, през вибрации, през какво ли още не, но въпреки всичко това, в космоса винаги има inherent risk, който няма как да си 100% сигурен за него. Толко беше лесно, просто ние това се опитваме да направим. Нашите сателити са толкова лесни за използване, но все пак затова идва и името на компанията от Endurance, от Endurosat, нали? Там идва и името на компанията, защото ние вярваме, че ако успеем да решим това уравнение, сателити в наносателитния сегмент да са достатъчно стабилни за много години да работят в орбита и да са изцяло software driven, така че да можеш да ги апгрейдваш in-flight, което вече можем да правим. Ние освен това сме го правили, може да ги пачваш онлайн, буквално over the air in space, да вкарваш нов фърмуер, буквално да ги препрограмираш на съвсем базово функционално ниво, но космоса не прощава грешки, там фактора хикс е много голям и всъщност това е нашата цел, нали? Как да гарантираме все повече успеваемостта на нашите клиенти в нискоземна орбита. Това, което ти споменаваме, между другото, е нещо, което точно с тези share chat-ове искаме да демонстрираме сега. Възможността буквално наши клиенти да ползват нашите компютри на борда като един сървър, да си заделят време да го използват за computation, за data analysis, за какво ли още не. И буквално да могат да си пишат на различни други езици и да им ексползваме, така да се каже, едно API, така че на всеки каквото му е най-комфортно, особено за студенти. В момента е супер популярни са езици като Python, езици като JavaScript дори. Ексползваме им буквално да могат да пишат това, което им е най-комфортно, без да изобщо да има нужда да навлизат в дълбочината и в комплекситета на целия фърмуер. Така че това е точно за нас начинът да демократизираме космоса за всички. Следва App Store, сателит App Store. Ние това правим, ние даже вече сме започнали процеса по създаване на първия Space App Store. Вземете за маркетинг директор. Набери се работа, значи. Мене писна само с това програмиране, искам малко имейли. След 20 стартапа си набери работа. Голямата ни визия, ние го наричаме Space App Store, точно това нещо, и там е революцията и ние вярваме, че ще е адски трудно, но сме тръгнали в тази посока и всъщност първите ни готови за първия ни сервис под формата на базов App Store ще бъде готов в края на следващата година, което не е толкова далече от сега.
първият сателит, който може да хендълва част от такъв тип функционалност и излита в началото на следващата година с SpaceX, се надяваме да е окей. Този сателит е чудовищна стъпка напред като технологии. Сблъскахме с 1 милион неща, за да направим всичките технологии in-house, но успяхме до някъде и сега ще го валидираме в орбита. И оттам нататък идеята ни е, че във всеки няколко месеца ще има нов сателит с нови полезни товари в орбита и всички те ще работят като една обща система, в която ти можеш да рънваш дори само софтуерни приложения. Естествено, ние ще ти даваме възможност да ги рънваш в някакъв лимит в рамките на мисиите, но представи си един студент от Софийски или от Технически или от всеки друг университет или училище в България, как може да си напише сам приложение, използвайки сензорите на борда на конкретен сателит или някакъв сателит, да извади данни, които са му полезни от научна и изследователска гледна точка. И той изведнъж се превръща в активен участник в космоса и е за тия неща си търсим хора, които да ни помогнат да го реализираме това нещо. Добре, аз сега тук си мисля за следните неща. Аз не съм голям спец по тези технологии, но как решавате, примерно, цялата ви инфраструктура, целият фърмуер да не крашне, ако случайно има някакъв флип от радиацията на някакъв бит и кръпне паметта? Тоест, това като цяло е доста комплексен проблем, има много видове решения. Аз дори смятам, че може би сито не е най-подходящия език за подобни решения. Аз поне съм фен на Erlang и смятам, че подобна система, която агентите са независими, дори са независими като компютри, комуникират с някакви меседжи, които дори могат да бъдат валидирани, чисто дали не са кръпнати и така нататък. Тоест, мене ми е много интересно как реагира вашата операционна система или там, което използвате, когато шибне радиацията и обърне някакви битове в паметта, които могат да са някакъв поинтер към нещо невалидно и така нататък. Как рекавървате от подобно нещо? Ние имаме всъщност реално Виктор като мишен менеджер разработил заедно с екипа ни няколко нива на redundancy и на софтуер и на хардуер лева, което всъщност нашия сателит има многократно по-голяма резервираност точно против такива проблеми спрямо всички други съществуващи наносателитни системи в момента на пазара, но честно казано публично не мога да разкрием как точно го правим, защото това си част от нещата в кухнята. Окей, good enough. Въпросът е имаме решение, имаме решение, което няколко пъти сме го тествали, имаме някои решения, които са вече валидирани в орбита, които знаем, че категорично като redundancy, като опции са изключително robust като решение. И общото тази нова платформа, която изстрелваме, има един куп иновации на тема точно redundancy. И в момента, в който валидираме част на нещата, даже ще имаме най-вероятно една или две публикации научни на тази тема, когато сме вече окей да шернем конкретната информация. Супер! Това е много интересно. Патентовайте го и го изкарайте публик, защото ще е интересно да се дискутира. На мен лично ще ми е интересно като програмист да погледна решенията ви, които сте се спряли. Но проблема е доста сериозен. Аз знам. Хост операционната система, върху която. Тоест, все пак имате някакъв in-house developed или ползвате нещо, което е available. Тоест, нещата, на които все пак си кода ви рънва, трябва да се хостат от някакво ОС. Вие ли сте си го направили или ползвате нещо? Ако е пак тайна, скипваме въпроси и продължаваме нататък. Не, може да споделим каква операционна система използваме за сателита, защото тя може би ще е интересна част от вашите колеги програмисти също. Да. Всъщност базирана е на FreeRTOS, Real Time Operating System, но си е надградена от нас, така че в някакъв смисъл си е къстъм наша система, базирана върху това нещо. Това в космоса е много стандартно да се ползват Real Time системи, защото ви трябва много фин контрол на времето, с което работите. И да, има дори на ОС ниво има доста redundancy специално за радиация. А какво смятате? А тя open source ли е тази система? Или open source ли? Самия FreeRTOS, да. Нашата, разбира се, която сме надградили над нея, не. Но, добре, ви казахте, че на ANSI си пишете, защото той е също супер low level. А какво смятате за информацията, че на SpaceX в каютата, в кебин крюто, голяма част от софтуера беше писан на JavaScript
с Chromium. Е, UI-а. Е, UI-а, добре. Е, само UI, да, да сме точни, със сигурност не са написали. Да, това е ясно. Но как разсъждавате върху това? Е, не, това нали, специално за UI за такова няма как да го, нали, го сравним. Сега за някои от системите ми също имаме и Linux, така че това е също нещо, което се използва, но и там нали, много варианти има, много възможности. Особено към нашите клиенти гледаме да използваме все повече от, както споменах, от 9, дори да не използват самите TSI, може да използвам на език, който е познат за тях и нещо, което е лесно за тях, да им използваме, така че да използват абсолютно на готово всичко low level, което ние сме написали и буквално им използваме едно API, така че дори на JavaScript могат да си програмират целия сателит. Това е което правим. Но, стига да не управлява нещо критично за реално време, може API-то да бъде... Там имаме доста иновации, които няма да ти позволят да излезеш от реалния... Да. Някакви сендбоксинги, силно. Славата, нали, то очевидно, нали, не може някакъв JavaScript код да ви забави сензорите на сателита. Но е много интересно. Аз почвам, нали... Идеята на космос е само защо използва, каква е... Значи, от една страна имаш предизвикателство на самата космическа среда, която е доста неприветлива спрямо нормалните ни, нали, нормалния environment, с който сега не живеем. Говориш за вакуум, за много голяма разлика температурна и за радиация в различни видове радиация, между другото. И от тази гледна точка това имаше от една страна предизвикателство на средата, от друга страна имаше предизвикателство, че в космоса най-голямата битка е за да си изключително енергийно ефективен. Защото буквално ако във Формула 1 всеки милиметър в аеродинамиката е витално важен, за да се движиш с 10 000 буквално по-бързо от другата кола, по същия начин си представете в космоса е колко можеш да изпилиш енергийната ефективност на борда на нормалната ти платформа сателита, за да можеш да оставиш колкото може повече ток и захранване и сила на мощност на процесинг за полезния товар. И там е разковничето. И тази битка е непрекъсната. И сега като си представите, че ние създаваме Shared Satellite система, си представете on top комплексността на това, че ние трябва да имаме за multi-purpose платформа, която за различни абсолютно като demand на процесинг и на power ниво, да разпределя ресурси и това power management всъщност е наистина комплексен и едно от предизвикателствата, за които си търсим. CPU-то, което или CPU-тата, които хостват ARM-based ли сте или са x86? Моля? CPU-тата, които рънват цялото нещо, x86 базирани ли са или са ARM или са нещо къстъм? Ами ARM са. ARM са. Защото той с, да, би трябвало като да, по-прост процес и енергоефективност, ама да не знам, нали са. Това е интересно. Другото, за всички, които са наистина фенове на това нещо, може да разгледат, има доста информация available на нашия уебсайт. И там, ако наистина човек има интерес, може да види поне базовите характеристики, перформанси и така нататък. Ако някому е интересно, нали, да задълбая наистина в технологиите, които създаваме, там може да му стане по-ясно система по система как сме създали нещата. Уникално, гайс, аз трябва да бягам, имах хард стоп преди 20 минути, толкова ми е интересно и имам толкова още много въпроси към вас. Правите уникални неща, много сме, аз лично се гордея, че в България има такъв старт. Пожелавам ви страхотни успехи, да покорите всички мечти, които имате и надявам се пак ще се видим. Следващия път ще е face to face, пак се надявам и за това. И нека Роската и Жорката продължат девкаста, аз просто не съм трябва да бягам. До скоро! Чао, Боби! Чао! Добре, аз пак ще се върна към един въпрос, който аз технологично разбрах, че сте супер. Въпросът е как се преборите с това? Всеки ден е пожарна команда, аз не да се върна, къси на сигур. Не, супер сте, момчета, аз дълги години, мисля, че имам достатъчно опит, за да преценя нещата. Супер сте. Как се преборите с предизвикателството с инвеститорите? Защото когато отидеш при инвеститори, му кажеш, аз тук ще правя това, ще правя нова. Нали... Това е много сериозна тема. Аз като стартъбърджи, нали, непрекъснато имаме разговори за последващи инвестиции, за valuation и за чудеса. Как успяхте да убедите първия си инвеститор да инвестира в нещо, което, малкото нямате особен опит, нямате име,
не сте бакъпнати от НАСА, нали, не сте инженери от НАСА, дошли примерно след 10 години опит. Как успяхте да убедите първи инвеститор и бяхте ли го напушили, за да ви даде пари? Ами не се наложи да го напушваме, макар че аз, честно казано, всичките ни инвеститори на борда, плюс последния, който е също институционален инвеститор също, ние много внимателно избрахме хората, с които искаме да работим. Това е един личен съвет, който бих дал на всички български стартапи и хора, които искат да започнат своя предприемачески опит. Забравете думата valuation в началото на разговорите, когато създавате неща, и се концентрирате върху това да усетите дали хората, с които ще създавате този бизнес, like-minded и хора, които имат много по-голям ваш опит и могат да ви помогнат в определените стадии на развитие на компанията. И аз съм изключително горд, че хората, които избрахме за 5 години, абсолютно винаги са стояли зад компанията и винаги са помагали и в трудни моменти. Сме имали невероятно трудни моменти, както може да се представиш, за да създадеш такъв тип компания. Накратко за първия ни инвеститор, значи ние сме говорили, иначе разбира се, с над 20 различни инвеститори, когато започвахме проекта, и в началото беше от no до hell no, и нали, това бяха разговорите. Като два-три пъти даже се считахме за успех, нали, като ако само по light note ти кажат, аз се връщах, защото си мислях, че това всъщност е някаква отворена вратичка, нали, оставена. Имаше собственият един, даже си, по-тайния си извика охраната, нали, в смисъл портиера, нали, не е охраната, нали, така че и това сме го играли. Но всъщност, първият инвеститор, се запознахме с него съвсем случайно. Първото нещо, което той ми каза, е без да ни познава, без нищо. В момента, в който аз вече бях малко или много, нали, отчаян, че наистина тези хора в България искат да инвестират само в, без да казвам нищо лошо за софтуерния пазар, но искат само единствено да чуят приложения и recurring revenue за софтуер, и това е. И този човек дойде и каза, знаеш ли, мене мечтата ми от малък е да се занимавам и с космос, и но ми тежи, че няма още алтернатива. Аз сначала го погледнах, нали, това е добри от Imperial Online, и си мислях, че ми правят скрита камера или пранк някой приятел, защото вече бях претръпнали, нали, от лоши и негативни. Огледа се за охраната да не е наблизо. Да, гледах се, викам този, да не би да сме си говорили, ще ни бие след това. Не, за това ще кръвя на шегата, разбира се. И аз му казах, искаше да дойде да ти представя екипа. И той дойде, и тогава офиса ни беше буквално един апартамент. Бяхме 5 човека и аз му казах, ние ще станем лидер в света на космоса, и му разказах за нашата визия, общото колко много рискове има и колко стъпки може да се провалим. И той каза ми, добре, супер, на следващия ден ставаме партньори. И това беше първият инвеститор. И така продължиха и във времето следващия инвеститор. Също страхотни хора, те са създатели на една от най-успешните финтек компании в България, между другото. И с тях разговорът продължи не повече от 4 часа, след което те решиха, че искат да ни помогнат да създаваме бизнеса си. Така беше следващия инвеститор. Кои бяха вторите? А вторите, не е тайна? Не е тайна. Трейдинг 212, това е една от най-големите, най-успешните, би казал, финтек компании на Балканите. Това са създателите за тази компания. И след това влезе като инвеститор Neo Ventures. Това е инвестиционен фонд на Павел Зекиев и на Деян Добрев. Те са също изхождат от предприемаческа гледна точка. И с тях имахме страхотен разговор. И последните ни инвеститори, които дойдоха на борда наскоро, са един наистина топ, който ни е голяма гордост, Deep Tech фонд германски, който също беше, че да повярва на нашата наудничева идея. Така че в процеса на това нещо аз съветвам хората, ние сме имали, може би, много трудни моменти, но сме имали моменти, в които сме имали предложение на масата за инвестиции, и по една или друга причина сме ги отказвали, не защото хората от среща са били лоши по никакъв начин, а защото хора сме смятали, че в дадения момент не е била правилната стъпка за компанията и за развитието ни. И моят съвет е към младите предприемачи да не четат толкова entrepreneur.com и, нали, overhypват, ще направя един стартап, ще обещават, ще правя 100 милиона и това е, а да се концентрират, усилят изцяло, и знам, че стучи супер, може би, тъпо и artificial, би казал, обаче ако наистина това, което създавате, не носи добавена стойност, и вие като създател не може да усетите има ли истинска добавена стойност, намерете нещо друго да правите. И ако сте щастливи, достатъчно се да вярвате лудо в тази идея, че има истинска добавена стойност. Добавена стойност не е ще правя пари,
ще бъда полезен и това, което създам, ще остане дълго време и ще бъде полезно за някакъв контингент от смислени хора, тогава вече много внимавайте, когато избирате партньори, които наистина имат дългосрочна визия, които вярват в това нещо, че компанията може да се развие във времето, а не търсят къс и бърз екзит и оверхайп, овернайт. Нали? Това е моят съвет. Но пак казвам, това са ни нашите съвсем лични преживявания. Не искам да се категоризирам. Добре за всички блокчейн стартъпи. Ами не разбирам от блокчейн, не мога да говоря. Не ме гайде да коментирам. Кажете, блокчейн, сателитите ще имате два пъти повече инвеститори, три пъти. Нали, в момента ние имаше много такъв интересен на някаква веб страница, където ти генерира рандъм идея и нали, винаги имаше cloud, big data, блокчейн с някакви такива рандъм домени. Беше много забавен човек, нали, наистина можеше да се позабавлява. А мене в предприемаческата дейност, вие като първоначалния екип, колко човека бяхте? Тоест, това е малко извън технологията, трима, двама, колко човека? Петима. Пет човека започваме компанията в началото и сега за 5 години сме 50. Нали? Не сме се развили чак толкова ударно. Нали, като... Това е огромно, огромно постижение, няма нужда от... Нали, да, нали, това е просто огромно постижение. Въпросът е, имахте ли вътрешни конфликти в тези 5 човека? Усещахте ли някога тима да е пред разпад, да се сбиете? Нали? Много пъти сме имали много тежки моменти, особено в началото, защото ние самите натрупахме много опит, правейки нещата за първи път. Нямаше някой да стои до нас и на ниво технологии да ни казва, не, това не е правилният подход, защото това е, или това не е правилната системна инженерно ниво подход, защото еди какво си. И въобщето ние наистина в началото, особено както всеки друг нормален стартап, нали, буквално има случай, където сме спали в офиса и то почваш да се изневяш дори от тази динамика, опитваш и то не става нали, в началото. И всъщност в процеса на създаване на компанията от една страна съм много горд, че почти нямаме никакво текущество на кадри, което само по себе си за 5 години в България също говори за някакъв вид лоялност и комитмент на хората в екипа и аз съм им безкрайно благодарен на всеки от тях. От друга страна, когато сме имали най-трудните моменти, са напускали, може би в цялата история на компанията, не знам, 4 човека или нещо. 4 или 5 човека общо въобще в историята на компанията и те са били при тежки моменти и това може би също е помогнало на екипа да се мобилизира още повече. Стартирал се гарбич колектора. Не, защото не, виж, всеки човек има правото на избор и абсолютно правото си да идва или да напуска, независимо дали е труден или добър момент и въобще нямам никакви лоши чувства към тия хора, но просто идеята ми е, че наистина е трудно при нас и наистина се очаква много голям комитмент и хората, с които работим са на изключително ниво и програмисти и инженери, просто наистина на топ ниво, което адски много се гордея. Имаме международен екип, ние сме на 100% R&D компания, т.е. ние създаваме, измисляме ги тия технологии и затова стои човешки дух и усилия. И от тази гледна точка се убедих за себе си, че е по-хубаво да търсим хора, които са истински надъхани, както казах в началото, многократно повторих да бачкат и да видим, че те са били лоялни на предишните си места, които са работили, а не синьор по призвание и по титула, човек, който, когато духне вятъра, той решава, че по-умен и тази компания няма бъдеще и напуска, защото си представяте, че при нас всяка грешка е mission failure. Всяка грешна стъпка ни струва адски много усилия за recovery. Нали си, не знам ли си представата колко е сложно да се създава хардуер и да се строи хардуер и после да му правиш софтуер отгоре и после да му сложиш операционна система отгоре, но ние това го правим цялото in-house. И на всяка от тия стъпки, на всяка една позиция, човека наистина му е гласувано доверие да се справи. И затова това ги мотивира тия хора да създават неща и да работят в дългосрочен план. Жорка, ти си. Час, мога да ми задам въпроси до утре. Понеже времето напредва, ми се иска, защото има доста въпроси зададени от комьюнитито, ми се искаше да ги зададем и тях. Ти после, ако искаш продължи или...
Да, само един въпрос последен от мене, който ми го задава доста често. Защо по дяволите сте решили да развивате бизнеса в България и смятате ли, че бихте били много по-успешни както за вас в личен план, така и от гледна точка на хората, които са инвестирали в вас, ако се релокирате примерно в Калифорния или както по-модерно в момента в Китай? Ами, аз вярвам, че в България и на Балканите, не в България, а на Балканите имаме всички перспективи да направим и космическа индустрия, отговаряща на стандарта на 21 век. И аз мисля, че Endurosat ще опита да направи всичко по силите си да я направим тази индустрия. Окей, нека Жорката да зададе въпрос на комьюнити, защото аз мога да ви турмозам, но това ще някой път ще се съберем на отделна среща да си поговорим. Супер интересни сте. Благодаря ви, че развивате такъв интересен бизнес и че сте остане в България, защото тук скрити въпрос беше, че наистина няма някаква логика човек да седи в България, ако прави много иновационен. Естествено, има някакви редъкшени на разходите, които дори не са кой знае колко големи в последно време. И всъщност такива хора нали, може би ще успеят да изкарат нещата да тръгнат правилна посока. Нали? Тъй, че още нали, това благодаря ви, нали, не само като човек, нали, който просто кефа се, когато такива иновации се създават. Ми виж, аз едно нещо ти кажа само за последно, от моя гледна точка, аз вярвам в едно нещо, искам като се обърна назад да знам, че съм създал нещо стойностно и перманентно оставащо и развиващо се в бъдещето. Не сме за short game. Но ти можеш да го оставиш в Калифорния. Ами, що да не направим Академия за космос и да направим брилянтен космически център в България? Аз смятам, че това ще е уникално егоистично, дори ще е уникално за личното ми самочувствие, че въпреки... Егото! Да. Втори на се, първи на село! Искаш да си... Окей, Жорка, давай с въпросите, аз да видя, не може момчетата. Нета задава въпрос, който е също е доста тематичен по това, което говорихме последно. Как и кога и какво трябва да се направи, че България да стане пълноправен член на Европейската космическа агенция? Този процес е започнал, той се движи на административно ниво от държавата. Аз предполагам, че до 3-4 години, надявам се, България да е пълноправен член, като България вече е влезла в така наречения присъединителен процес, който трае обикновено от 5 плюс години. В момента, ако не греша, сме в петата година, но най-вероятно ще удължа този процес поне с още 1-2 години, тъй като агенцията иска да види, че в България има създаваща се индустрия и тя се повече прохожда в различни фази. Окей, благодаря за договора. Един такъв малко по-общ въпрос, който има ми е много интересен. Как виждате нещата след 20-30 години в световен мащаб, в индустрията с сателитите и въобще в спейс индустрията? Как виждате развитието на тази индустрия? Ами, аз смятам, че ще е драматична разликата колко много повече телеметрия и данни полезни за човечеството ще се свалят от сателити. То експоненциално от година на година това става драматично по-голяма перспектива. Като технология смятам, че сателитите ще са напълно като Ван Нойман проб, т.е. така наречения самоподдържащ се организъм, който ще е същото момент, че да се самопоправя в орбита, да се самоанализира, да си променя кардинално възможностите в една мисия да изпълнява, в едно време да изпълнява различни, абсолютно диаметрално различни мисии. Всички системи в орбита ще са задължително, ще имат интерфейс за свръзка, по същия начин, както имаме интернет on the planet, ще имаме interspace интернет, това е задължително. Най-вероятно до 20 години ще имаме изключително повече познания за нашата поне слънчева система и значително по-голямо технологично развитие, което ще ни позволи да най-малкото на ниво роботизирана космонавтика да се изследват в изключително по-голям детайл слънчевата система и нейните околности. Да помня, че със сигурност след 23 години ще има перманентна инвазия на Луната и според мен ще има и първи мисии на Марс 100% успешни, от което човечеството се научи как да живее и да оперира в условията на съвсем различна среда и това ще ни помогне пък да напредваме все повече. И след 20-30 години също ще имат голема доза песимисти, които ще казват едно си знаем и това няма да стане никога. Нали? Това...
Виктор, имаш нещо да допълниш? Да, ще може общото всеки учен и инженер, на който му трябва данни от космоса, да си влезе в Endurus аккаунта и да си свали от констелацията каквито данни му трябва. Супер, пожелавам ви го. Един въпрос, който всъщност интересен и вероятно много хора знаят отговора му. Защо реално трябва да има толкова много сателити в космоса и технология като Starlink биха ли променили това, ако са успешни? Накратко, причината да трябват повече сателити в космоса е, че особено тези в ниските орбити доста бързо минават над определено място на Земята. Те се движат с голяма скорост, около 7-8 км в секунда и общо взето имате на ден по 2-3 контакта с тях, които трябват само по няколко минути, обикновено 5-6 минути. По тази причина, ако искате ниско над Земята да имате, да направите интернет или нещо подобно, нямате избор, освен да имате страшно голям брой сателити, така че да може винаги да има поне един над вас. И затова се планират такива огромни констелации. В това, разбира се, има и проблемната страна, означава, че трябва да координирате огромен брой сателити много точно, но това вече се показва, че може да се прави. Винаги ще има, така да се каже, желание да се правят още, винаги ще има, няма да е само Starlink, нали, има още 2-3 констелации, които искат да са наистина чудовищно голям брой от порядка на 10 000 сателити. Така както се ще си има и проблемите и за астрономия на Земята и за какво ли не, но си има и огромните бонуси. Така че, както всяко нещо такова, нали, глобално и абсолютно нов тип технология, трябва да просто да максимизираме бонусите от нея и да минимизираме лошите неща. Другото, което е най-големият успех на такъв тип комуникация като Starlink, би бил low latency, т.е. възможността да имаш много по-прецизен и бърз сигнал с, например, автомобил или с камион или с самолет, което ще позволи да имаш много, нали, автопилоти, които в момента навлизат изключително много и ще те зависят изцяло от low latency комуникация и всъщност една от основните, според това, което съм чел, перспективи на Starlink конкретно е и на Blue Origin, на Jeff Bezos компанията Kuiper проекта, е да имат low latency предаване на данни за целите на автономия. Реално това, което в момента се случва по интернет, през, така или иначе, преди да мине през въздуха, така да го наречем, преди да мине локално през въздуха, винаги минава през някакви кабели и особено за отдалечени точки тези кабели са сравнително бавни в сравнение с това да мине нещо над земята в почти идеален вакуум, така че това е много големия бонус. Но бъдещето за нас е, че милиони хора ще имат достъп невероятен до космически данни. Космически данни ще стават все по-динамични, свърхдинамични, т.е. лайвстрим дейта. Нали си представяте да виждате цялата планета в лайвстрим, в high definition, за целите на метеорология, за целите на навигация, за целите на комуникация, за целите на свързаност, за целите на транспорта, каквото сетите, то ще минава оттам. И най-вероятно след 20-те години няма да имат чак толкова много flat earthers, нали? Това е другата ни мечта. Надявайте се. А тук един въпрос с космическия буклук. Има ли някаква според вас критична точка, в която това нещо ще стане проблематично за цялата сателитна индустрия? Ами вижте, това малко е от една страна е важен въпрос, от друга страна е малко преекспониран и това бързо ще го кажа, знам, че има доста въпроси, които Георги ще да зададе. Дори като си представите Starlink, че 10 000 сателита или 40 000 в общия си вариант, ако го диплойнат напълно като система, нали си представяте, че тези сателити са около 350 кг и т.е. с размерите на, не знам, на някаква най-малка кола като Mini Cooper или нещо сорта. Ако на планетата имаме десетки милиони коли, а в орбита дигнем нещо, което е много по-малко като размери и са 10 000 бройки, не е чак така, както ги представят нещата във филмите все още, нали, че чак толкова хардуер, ако сме хвърлили в нискоземна орбита, е страшно. Проблемът е, че самите орбити, които са адекватни за конкретни сервиси и приложения, са лимитирани от чиста физика. И не искаш в конкретна орбита да сложиш прекалено много сателити и да потенциално да загубиш контакт или контрол и команд над тях. Или ако го направиш, искаш да имаш средство, с което да ги деорбитираш, за да чистиш орбитата от такива системи и да слагаш други. Това е. А другото нещо е, че подредени системи също се стремят това нещо да го оптимизират, понеже това е другото нещо, което в момента виждаме, се точно което спомена Райчо. Един пейлоуд, един сателит много често не е нужно. Както и на Земята с неща като Uber споменахме преди се споделят, така може и в космоса. Една платформа много полезна това е.
А чисто процентно, може ли горе да разделите какво е съотношението между техническата работа и документацията? Тъй като Димитров пита този въпрос. Това е другото нещо. Ако има брилянтни инженери, които не обичат да си пишат описания върху кода или да си описват нещата, със сигурност няма смисъл да кариясат при нас. Това е извън рамките на шегата. Разбира се, документацията е много стриктна и много, много отговорна работа, защото в края на деня, когато създаваш една технология, за да можеш да я подобряваш и да можеш да си сигурен, че елиминираш максимална степен процента риск да фейлне заради човешка грешка, трябва да имаш добро описание, за да може някой адекватно да я провери, да валидира. И ние очакваме от нашите инженери това да го правят. И много често в нашия инженеринг, естествено, като аз съм честен, винаги имал този сблъсък, дали някой си е донаписал нещата правилно, но намерихме като че ли концепция, в която хората, които ще са по-комфортно да разписват, помагат на тези, които все още имат трудности да разписват сами. Добрия код не се нуждава от документация. Ако документацията си е в него като коментари, да, ама иначе. При нас другото нещо е, самите ни юзери, те имат много нужда от доста документация, така че със сигурност документацията е много, много важен момент. Има тук един малко икономически въпрос и то е каква е обусловката на цялата тази спейс индустрия и защо трябва да се изкарват толкова много устройства в орбита, които да решават вече решени проблеми? Мисля, че те отговориха на този въпрос. Всъщност те това се опитват да направят, доколкото разбрах. Искат да редуцират броя сателити като... По принцип, само да кажа за индустрията, в момента, може би, проблемът в смисъл на индустрия, че не е видима индустрия. Защото ако построиш една кола, една Тесла, нали, с цялата и технология и невероятен хардуер и софтуер, но ти я виждаш и можеш да разбереш, вау, това е страхотна кола. А ако построиш една страхотна къща, смарт хоум, можеш да го видиш и да го стоимостиш. Ако направиш Apple MacBook Pro, можеш да се похвалиш, че си го направи да го пипнеш. Ако е сателит, ти не го виждаш. И ти решаваш автоматично, че тази индустрия е безмислена, а всъщност модерната цивилизация зависи в момента изцяло от сателити в орбита, дали ни харесва или не. Значи, като започнем от комуникация, през навигация, през транспортни услуги, през логистика, през метеорология, през екология, няма една индустрия на планетата, която да не зависи кардинално от данни от космоса. И е абсолютно естествено и нормално с развитието на всяка друга технология и нали, нуждата от все по-прецизни данни да се качват все по-прецизни системи в орбита. Това е абсолютно адекватно и нормално. Няма нищо, което да ни има чудо. Благодаря за отговора. Един от тежките, според Пламен Тачев, проблеми за решаване на сателитната комуникация е стабилността на връзката при лошо време. Ако тази технология не може да служи за изграждане на критична инфраструктура, какво е бъдещето ти и може ли да излезе от сянката на кабела? Ами, тя въобще не е в сянката на кабела и от последните 30 години. Първо, на сателитната факт е, че имаш зашумяване на сигнала заради лоши метеорологични условия, но е факт, че ако се замислите, цялата индустрия на човечеството минава през океани, през труднодостъпни терени, а не в големите градове. И там единственото устройство, което работи за комуникация, е връзка с сателит. Ако някой може да прекара кабел до танкери, до кораби в морето и самолети в полет, супер, ама се съмнявам. Още повече този проблем е отдавна решен. Нали? Има гигабитни връзки с самолети, гигабитни връзки с кораби, дори в лошо време, дори в ураганно време. Просто различни видове комуникации, различни видове технологии се използват, за да се направи качествена връзка. Разбрах. Диан Богданов пита как може да подготвим младото поколение на България за спейс индустрията. Университети, училища, НПО-та, въобще какво бъдеще има България на световната сцена? И бихме ли могли да се конкурираме с други държави? Ако не в разработване на ракета, в разработване на софтуер. Ние се конкурираме само на международен пазар. Ние в България клиенти нямаме, доколкото знам все още, за съжаление. Надяваме се да имаме скоро.
Така че да се конкурираме на международния пазар, ние го правим, колкото и звучи нескромно, е факт. От гледна точка на индустрия, задължително трябва да се направи адекватно космическо образование в България, нещо, на което ние много се надяваме и което 10 години поред сами инвестираме средства напълно независимо, за да може да има космическо образование, и сме много горди, че намираме и съмишленици от частни компании и фондации, които да ни помагат да развиваме това нещо, но трябва да се направи държавна политика, и то спешно, с която да се авторизира създаването на наистина адекватно към 2020 година космическо образование на университетско ниво, и трябва да се създадат поне някакви кръжоци или въркшопи в училища, които да ти показват, че го има това нещо и че съществува. И последното нещо, което отворя скоба, което за нас също е голяма гордост, ние създадохме най-голямата платформа за космическо образование онлайн в Европа и се казва Spaceport. Така че всеки, който се интересува от космоса, в Spaceport е събрано познанието на над 100 експерта, водещи в това, което правят от целия свят. Във всички тематики от сателайт технологии до spacecraft, до rocket science, до space business. Това всичко е безплатно. На spaceport.academy може да си го свалите и да го използвате. За тези, които имат iOS устройства, имаме и Spaceport Odyssey, което е приложението. Така че ето ви една първа крачка. Там имаме над 400 видеа, над 100 астрономически часа, релевантна информация, научно-техническа, поне на базово ниво и на средно ниво, да разберете къде е space сектора към днешна дата. Оттам започваме. Но България трябва да направи собствените стъпки и да покаже истински комитмент към спейса. И то това е дългосрочно. Това не става с измислени лозунги и неща. Това става с дългосрочна политика, която се насочено създава кадри в тази индустрия. Благодаря. Само което много се гордем, от 50 човека екип, над 25 от тях са дошли от собствената ни програма за обучение, което за нас е истинската гордост. Всъщност те са били вече добри инженери или технолози, но нашата програма им е помогнала да насочат, да намерят приложение с техните знания в условията на космически бизнес. Така че това е нещо, което ние много се гордем. Иван Гойтин задава въпроса, може ли да опишете малко процеса на тест, деплоймент и мониторинг на сателита? И дали в космоса своевременно, като петък не се деплойва, имат смисъл? И да споделите в какви други бед практики са приети. Не сме си сещали да звънем на NanoRacks или на Международната космическа станция да им кажем, моли ви, момчета, не днеска, че е петък 13-ти, нали? Иска да се надявам да станем толкова големи, че да можем да си го позволим като каприз. Да, накратко, изстрелвайки сателите въобще в началото, първо, тестовете на Земята симулират всичко това, което се случи в космоса. Минаваме през вакуумна камера, през няколко цикъла на температурата, както бъдем в космоса, докато сме в вакуумна камера. Всички вибрации от ракетата, изтестваме, че то на по-високи нива, двойно по-високи от тези, които изпитваме в ракетата. Изтестваме цялото това нещо на Земята. Така да се каже, опитваме да счупим сателита тук. Ако сме сигурни, че на два пъти по-лошо не е счупен, сме много confident, че в космоса ще работи. След като се пусне за първ път, има няколко критични неща, които трябва да се деплойнат. Там сме четворно redundant, т.е. имаме четири независими начина, по които сателита може да се свърши тая работа. Ако така да се каже, ако едното фелне, веднага минава към следващото. Цялото това нещо до момента не сме имали проблем с него, т.е. не сме имали никакъв проблем в деплоймента. И най-критичният момент, след като се деплойне всичко, антени, панели, каквото друго има, най-критичен момент, разбира се, е да се направи първия контакт с сателита, да се свалят данни от него, така health информацията, както се нарича, всички системи, че работят както трябва, и лека по лека да се събудят от най-основни системи, както той се включва, да се събуди всичко останало и да се види едно по едно, всичко му работи. Така че това е процес, който може да отнеме от дни до седмици, зависи колко е сложен сателита и полезният товар. И за момента суеверия не сме имали в него, но не се страхуваме от суеверия, защото е разигран няколко пъти на Земята с, така се каже, в симулация, в симулирана, но точно такава среда физическа, в която е в космоса. Не може да кажеш, че си го симулирал в петък 13-ти вибрациите. Не е съвсем същия дейтасет. Между другото, ни точно тогава депломене в останцата, доколко спомням, беше точно петък 13-ти. Така ли беше? Юли, да, 13 юли. Един супер кратък въпрос, който вие гледали сте и наскоро в GitHub излезна кода на Voyager 1 и 2, който са го правили хората, който просто е някакъв феноменално добър проект, защото близо 40 години и това нещо работи безпроблемно.
И той на някакъв асемблер там, но има добра документация между другото. Всичко е описано, много беше интересно. На мене поне ми беше, аз си казах, как са го кодили това нещо без так overflow, без хелпове, нали, просто сяда, но това е отделна тема, нали, тя по-скоро забира. Жорка, ти си извинявай за лиричкото отклонение. Ами, на мен често казвам един въпрос, реално, освен SpaceX, кои са другите големи играчи в Space индустрията и които реално ще движат индустрията според вас напред следващите 10 години? От една точка на ракетни и сателитни компании, ракетни компании SpaceX, Blue Origin, задължително, това е компанията финансирана от Jeff Bezos. Има си гиганти, които си останат според мен, защото те доста по-трудно биха загубили изцяло позиция. Това са Airbus Defense, Boeing, Lockheed Martin, нали, говорим на big scale компании. На сателитно ниво сателитите са разделени на няколко различни класа и във всеки от тях има различни играчи. Като сателитния пазар най-големите играчи в момента са SES, това е комуникационна компания, Intelsat, Inmarsat, Inmarsat естествено са лидерите в света на точно на maritime комуникации и неща. Те ли са ви най-сериозните конкуренти? Не, ние не се конкурираме с тях. В нашия сегмент има конкретни по-малки компании, които са в най-средния сегмент, тъй като той току-що проходи, буквално няма и 10 години, откакто е създадена самата индустрия. И самата наносателайт сегмент от сателитния пазар е може би не повече от 2-3%, да кажем 5% от цялата индустрия. Така че при нас имаме доста огромни перспективи за развитие и между другото бързината, с която развиваме технологии, все повече нашите сателити, макар и по-малки, се приближават към перформанса на значително по-големи системи, което ни е голяма глобус. И тъпърво предстои да видим къде ще е трейд-оффа на една система спрямо другата. Манол Трендафилов пита кога да очакваме да правим apps for satellites. Това е когато ще излезе вашия App Store ли? Ами до година наистина ние лаунчваме такъв продукт и се надяваме колкото може повече български девелопери и приятели инженери да го възприемат и да са първи early adopters, да създават собствени приложения, да ни критикуват, да казват, момчета, това е адски тъпо, не ни харесва, дайте направете това и това и това, защото колкото повече фидбек направим върху App Store, който създаваме, толкова по-уникален ще стане за целите на целия Space свят. Може би последен въпрос, който откривам тук от коментарите. Какви са основните качества, Мартин Дучев пита, за да постъпи един човек на работа в подобна компания като вашата? Мога да говоря само за нашата компания. Подобно на нашата компания може да имат изключително различен подход към и към кадри, и към това, и към поведение. Пак се връщам, не знам, искам да му светят очите на този човек и да мечтая и да е убеден, че ще има много трудности и да е резилиент. Значи в нашия път наистина се надяваме, че хората, които изберем, ще останат лоялни дългосрочно на компанията и на визията и ще повярват в нея, колкото и бутафорно, защото това е много, много важно при нас и искаме човека да е personally committed, да може да създава това нещо, защото иначе просто ще му е тежко, ще му е досадно и накрая ще даде труден момент и ще реши, че нямаме перспектива. Добре, техническото интервю, примерно да кажем, аз идвам на работа на интервю при вас, светят ми очите, мигам, ентусиазиран съм, алгоритми, математика, общи познания, познания в конкретна технология, как е горе-долу, все пак хинтнете хората, които ще искат да работят за вас, защото много често се чува, че алгоритмите са абсолютно безмислени, а математиката не е нужна в програмирането. Предполагам, че при вас не е точно така, но все пак ми е интересно да чуем вашето мнение. Тоест, нещо, идвам на интервю и значи, какво ще ме питате, а как се сменя някой див, там CSS-а или как се, примерно, обръща свързан списък, нали, примерно, нали, не знам, нали, т.е. Да. Ами няколко са нещата, ние сме много малка компания, все още сме в нашия Mickey Mouse stage, го наричаме, нали, като компания.
и затова гледам и да не губим времето на хората, които кандидатстват. Наистина, хора, моля ви, четете какво изискваме в обявите, защото много хора пък са, както казваш, ентусиазирани, но нямат капацитета на това, което внимателно сме написали като изисквания. Когато дойдеш, първото нещо е сядаш с колегите, с които реално ще работиш, и те са подготвили специфичен според конкретния инженеринг изпит кратък, който да видят твоето аналитично мислене, твоята реална експертиза по тематика, дали е кодене, дали е хардуер дизайн, дали е механикал дизайн и така нататък. След което, ако те го разпитват, нали, това не продължава повече от час обикновено, разпитват го съвсем приятелски, за да го усетят като човек, защото все пак тия хора ще работят с него дългосрочно, се надяваме. И ако те го харесат, след това правим втора среща, за да му разкажем доста повече за компанията, да го видим персонално, да говорим за условия. И след това, ако имаме матча като условия, като манталитет, и двете страни рискуват и продължаваме и го джоймваме към нас. Това е. Имали сме много пъти хора, които виждаме, че се справят дори на изпита добре, обаче просто като характер се вижда, че може би има трудност с комуникацията в екипа или прекалено е предубеден, че знае всичко. Нали? Най-много се опитваме да избягаме от все знаещи експерти. Нали? Това е най-страшното нещо, което може да ни се случи с мен. Това е добре, но все пак говорим за DevBG, нека говорим, примерно идва човек, който ще коди микроконтролери, пише на C, какъв тип задачи може да очакваш, трябва ли да коди при вас, ясно е, че самия екип ще трябва да го усети. Първото интервю, както казах, е изцяло технически изпит. Тоест, ако ти идваш си ясно, да. Това е това, както казах. Значи първият контакт е ти кандидатстваш. Вторият контакт е, ако наистина смятаме, защото много хора кандидатстват при нас, и ние, без да ги обиждам, просто кандидатстват хора, които не съответстват наистина на това, което сме написали като изисквания. Когато решим, че някой в изискванията и това, което търсим, пак казвам, ние търсим най-вече хора, които да видим, че години са работили на едно и също място и че са най-вероятно били част от Deep Tech проект. Няма как да кажеш, че ти си добър експерт за Deep Tech или разработка, ако си бил 2 години в една компания. Това е абсурдно, защото той един проект не продължава 2 години, той продължава над повече. И това е нашия първи шоустопър. Вторият шоустопър е, като му проявим CV-то, той идва на интервю, което интервю е доста бързо, смятаме, както казах, не искаме да губим времето на клиента, но директно хората, с които той ще работи на инженеринг ниво, ако е конкретен микроконтрол, е твой въпрос, да си го представиш съвсем конкретно, му се дава задача с този микроконтролер, няколко конкретни въпроса да се види този човек как разсъждава по отношение на системно ниво, по отношение на технологията, по отношение на това склонен ли да чете, по отношение на това как реагира, когато не знае нещо, защото ние не очакваме той да знае всичко. В този ред на мисли веднага се вижда и той като човек как реагира въобще на различни ситуации, на техническо ниво и на професионално ниво. Ако екипа го хареса, те веднага искат с човека, нали, почти веднага, за да ти викам следващия ден му връщаме фидбек. Винаги връщаме фидбек или се опитваме поне, извинявам се, ако не сме върнали някакъв фидбек, но винаги връщаме фидбек, защо не сме те избрали или защо искаме да поканя второ интервю. Второто интервю вече си е по-скоро от човешкото персонално интервю, нали, на което се говори за виза на компанията, за теб самия, дали наистина фитваш, дали наистина би се компрометирал с тази компания и така нататък. Как реагирате на човек, който съвсем ясно и откровенно отговаря, че най-важният фактор за него са парите? Еми, няма го взем със сигурност на 100%. Аз тук, между другото, не мисля като тебе, защото но това е дълго тема. Смятам, че много специалисти, които са натрупали опит, моят съвет е да не ги отстрелваш хората, които директно казват, това са моите способности, толкова ми е цената. Някои от тях се оказват изключително ценни. Нищо, че може би не фитват съвсем във вашата култура, но това е мое наблюдение. Аз пак казвам, всичко, което споделяме, е изключително и само нашия субективна гледна точка и по никакъв начин не я налагам. Това си е решение, което сме взели на базата на 5 години много здрав опит в нашата конкретна индустрия и знаем какво стои за това да дойдеш при нас. И знаем какво коства и търсим определен майндсет. Това е. Сток опции, шерс или други форми на придобиване от страна служителите, имате ли така политика? Да, даже всичките хора, с които са започнали компанията, вече са и със собственици на компанията, което ми е голяма гордост, а сега вече имаме и разработен
отделен модел за, за всички хора, които се въобще на всяко едно ниво в компанията, ти пак участваш в shared pool опции. Политиката ви за екзит каква е? Т.е. търсите ли екзит на този етап при определени условия? Гоните ли IPO? Не. Т.е. смятате дългосрочно да развивате компанията, не гоните екзит в момента? Ние сме изцяло, от ден първи ние знаем, че това е дългосрочен проект. Ние знаем, че за утре милионери няма да станем. И ние знаем, че ще има адски много трудности. Имаме и така или иначе големи рискове на всяко едно ниво да се провалят нещата. И искаме категорично да построим нещо, което е long term и което ще остане след нас. Въобще искам ако имате възможност днеска да станете милионери, това е въпрос. Ако днеска можете да приберете по хикс милиона евро в джоба, екзитвате ли? Е, това е малко философски въпрос, но ще буши да казва, някой идва и казва, зависи каква е ситуацията наистина. В смисъл, ако този, който дойде, виждаме, че има капацитета да развие тази компания, да я направи истински чудовищно по-успешна, това е вече философски разговор. Ако виждаме, че просто идват едни пари, както казах и преди сме отказвали такива предложения, така че не, няма да е първият път. Едно е да влезна в джоба, друго е да влезна в компанията. Малко просто. Нали, аз съм малко по-директен, защото тези неща... Аз вярвам, че все хората искат да са... Аз се вярвам в едно нещо, това е лично мое мнение и си стоя зад него категорично. Ето казвам го и публично с вас, го споделям. Аз вярвам, че човек иска да създава неща перманентни и дългосрочни. Аз вярвам, че самочувствието на всеки един кадър е, когато свърши в крана деня и се обърне, никой не може да те излъжи. Ти не можеш да излъжи сам себе си дали това, което си направил през деня, е наистина meaningful и има някаква добавена стойност. Дори за тебе самия като човек. И аз вярвам, че целта ти трябва да е да създадеш нещо истински градивно, в което вярваш, дай Боже. И ако ти си наистина работиш дълго време и това нещо има реален смисъл, ти няма да имаш проблема на ресурс. Така или иначе няма да го имаш. Така че не бива самоцел да си парите, защото това е адски тъжна самоцел, която обикновено съкътява компаниите и изкривява техните продукти и услуги. Това е ясно. Това е ясно. Не ми разбра въпроса, може би не изкривявам, може би не съм задал правилно. SpaceX, 15 години, многократни фейлиери, там хората, естествено културата на държавата, на държавно ниво, там е чудовищно по-различна от нашата тук реалност, но като идеята как се инвестира в космоса, но дори с подкрепата на правителствени програми, на НАСА, на НОА и така нататък, тези хора 15 години почти не се виждаше резултат от техния труд. Нали? И сега всички виждат страхотни резултати, казват вау, и тези хора събудиха страшно много интерес в цялата индустрия, сега и Blue Origin и Virgin Galactic, всички тези хора събуждат и ентусиазират други хора, но проблема е, че хората не осъзнават, че тези компании повече са на по 20 години, с гигантски усилия, много големи ресурси и за да стигнеш до ето това място, което ти казваш уау за 20 години, не следващата година да дойде следващия да ме купи и той да се оправя нататък. И в такава дългосрочна и deep tech индустрия, краткосрочния екзит е мираж обикновено и ние въобще нямаме никакви амбиции и планове в тапсок. И всъщност ние така си избрахме инвеститорите. Първото нещо, което те дойдоха при нас, особено последния фонд, който много се гордеем, първото нещо, което ни казаха, ние искаме дългосрочно да се опитаме да построим нещо стойностно. И аз ги видях, че наистина не е bullshit statement, обикновения VC bullshit statement, а проверихме с компании от тяхното портфолио, с което те работят, дали наистина това е факт. И когато взех non-biased opinion, само тогава се гордеем, че такива хора изявиха желание да ни партнират. Тоест, отговорът, ако някой дойде при вас и ви предложи кешов ресурс на текущия evaluation, вие ще кажете не, ако трудно този човек не го харесва, че няма да развива компанията. Не, то ние въобще нямаме планове да продаваме компанията. Искаме да си доразвием нещата до истинския развой, който е Space App Store, да постигнем реалните резултати и чак тогава ще мислим. Сега след 5 години, като дойде, ще ме питаш, ако което е голямо, ако сме успешни, не знам как сте развили нещата. Да, всъщност отговорът е не. Но категорично не търсим екзит в момента, искаме да развием истинна индустрия. Въпрос, на който може да не отговаряте, защото не винаги е публично, макар че в някои случаи договорите са регистрирани официално.
На какъв valuation ви беше последната инвестиция? Ами това не е публична информация в по-голямата част, така че предпочитам да не го, да не го споменавам. А и не мисля, че има смисъл за целите на разговор. Окей. Fair enough. Макар че ако сте имитирали convertible notes, те влизат в търговския регистр, те че не може да се провери стойността, но много ми е любопитно, защото не всичко е техническо, стартъп и предприемаческата среда са също много важни, а там тези въпроси като инвестиране, валюейшън, аз за това малко бутам, нали, в тази посока, предизвикват много интереси и ми се ще да... Аз лично не бих се притеснявал, нали, да говоря за тези неща, но естествено това си е ваше право, защото ние имаме нужда от хора, които да правят стартиращи компании, а те не се падат само от технологии и не винаги искат да работят за някой друг. Те имат нужда и от повече бизнес информация, как, колко трудно е да райзнеш пари, колко е... Съветвам, пак казвам, най-важното нещо звучи като шабона, но е наистина единственото важно нещо. Намерете правилния партньор, дори за сметка на valuation. Намерете правилния си партньор и другото, което е, има си някакъв вид, да кажем, не е стандарт, но е общоприети практики, добри практики, когато е angel investor, какъв тип процент в компанията като equity може да придобие, когато е seed round, когато е round A, и вече има специфики на индустрията, което е много лесно, нали? Смисъл, освен ако не правите някакъв истински балон, което не препоръчвам, защото набиете ли си един valuation, който утре не мога да го стигнете, това вие сте се вкарали в конфликт с вашите партньори още от самото създаване на компанията, така, то няма никакъв смисъл това го правите. Така, и другото, което е, съгласно с тебе, много хора искат да създадат нещо свое, но аз истински вярвам, че е много по-стойностно да мислим да правим в компании, които са growth stage и които имат бъдеще шанс, макар и малък, да създадат нещо стойностно и дългосрочно, и не винаги, доколкото да си предприемчив, не винаги доброто решение е аз ще направя нещо собствено в гаража, макар че е романтична идея. Понякога, ако не си абсолютно 100% убеден в твоята идея и че това тази идея носи истинска добавена стойност, може би е по-добре да се присъединиш към екип, който ти вярваш и ти усещаш, че наистина има някаква цел конкретна и агония и ти си има с какво да им помогнеш, защото е също толкова благодарно да знаеш, че си бил един от хората създали индустрия в медицината, България, биотехнологиите, космоса или каквато е друга дитех индустрия. И според мен няма ти по-малко самочувствието, да знаеш, че си бил активна част, че твои системи са летяли в космоса или твои системи са променили начинът, по който създаваме медицински хапчета и ваксини на базата на ДНК или каквото сетите, така че на базата на генетика, на ретина. Така че, това е. Добре. Благодаря ви много за това участие. Мисля да рапваме точно така. Успех ви желая. Успехи на вас и се радваме чрез вашия подкаст да намерим съмишленици, които не ги изплашихме с нашите обяснения, коментари и философии, да вземат да да пробват при нас. Който не е оплашен, види обявите на сайта. Всичко добро. Чао, чао. Чао. Чао, момчета. Чао, чао.